И така, здравейте хора от YouTube, аз съм Red тук сме Няколко БГ и днес снимаме втори епизод на Minecraft Survival. То скелет да си го оставим да се изгори и така виждате. Здравейте хора, това съм аз Red Razer, а не здравейте хора, това сме Niki Productions. Не знам, защото се обърквам. Да, и аз така, винаги почвам клипа и казвам здравейте хора, аз съм Малко БГ, обърках се и здравейте хора, аз съм Добре, Малко все едно спри се. Да, така, както разбрахте от Алко, ние сме K Production и днес снимаме втори епизод на Minecraft. Както видите, малко сме се развили извън епизода. Да, тук е малко броня. Тук, и вика аз се развивам извън епизода. Тук някаква си... Такова, направих стаята, така да я наречем къщата. И тук дървена и тук някакво мостченце. И сега отиваме да експлорнем една пещера, която намерих преди малко. Си направим малко торчо. Копане общо взето този епизод. Еми, може. Опа, ще я забравя си направя кирки. О, аз изхъбих... имам 15 пръчки. То, вижте, запомнил съм колко пръчки имам машина. Сега правим така, стабилно 4 кирки. Макви. Турнем една тук, чакала. Фибе, Крис. Камени. Тази, така. И тази тук. Това ще го изкарам тук. И торчуйти. Торчуйти на девятка. Опа. И да отидем да експлорим тази пещера. Да я хвана страх да я експлорим. Чайте само малко. Ай така. Видеонастройки искам само да се опитам. Малко си намалим чанкуити. Да, така е много по-добре. Сега. Ножи. Той пак гъчи нещо. Ще го правим. Защо не в клипа гъча? Ще го правим дебилат. Ма ще го правим, а не сам! Да, той е тънък, той е клечка, той е него замкъв. Съм никак дебел. Дори и едър не съм. Така както го чувате, той прави кейс опенинг. Бас фащам, нали? Да, в момента отварям. Мърти са! Спри, бе! Ави, прибун! Не! Защо не го заснеме? Все едно. Съм някъде... Опа, забравих кофа с вода. Така хора в училище, докато ретре... Моля ти! В училище, дами и господа, докато Кристиан беше болен, a.k.a. Red Razer, беше болен, ние отваряхме кейсове, спътнах само нож, тя пебум и по едно време викаме, сега ще вземем старт ръка, пясим в Феникс кейса, отваряме и вземаме старт, сега ще вземем пясимов, и вземаме старт ръка пясимов и по коридорите почваме да викаме си ни приятели, гледайте бе! И целият клас само се струпва върху нас и ни гледа в телефона, какво сме взели и ският от всички. Спри. Аръкеме! Сега къде беше тази пещера? Пещера би бачи! Дай ме жълто, всичко ми се бъдни, така че... Той няма да снима много в... Red Razer ще снима, аз просто ще съм тук, но иначе... Само трябва да ми преинсталират компа и си нямате на представа какво ще стане си. Ох, паячко, мамин златин. Мамин златин. На баба това дурче. Как ме изби пак, Така, крипър, не, само си гръмна. Щита ком. На баба са дурче. Гръмва, ес, не трепай зомбито. Ес! Desert Evil Hypnotic. И бре, колко крипъра има тук. Моля! За малко ака Кейс Хардърт. Айде, бе, Lightning Strike. Не, взикам. Ножка, не. Не чу, ние на това трудно си играем, аз искам да играем на изи. Да е много по-изи. Трябва да чувате по някое време. Мама! Не бе, тук ще ме разкатаят. Ето, искам. Ани, бабате. Умрех.
Айде, отидох си. Това е та пещера, е супер гадна. Аз някак бекере ми. Стопни са. Аре бе, за малко как ги изкардат. Не, пак ли бе, абе, що от всякъде където минат тъпи скелети? Мари бе, куче бе. Come on, please, please. Just... Моля ти се. Yes! Сталтра кемка... Такова... Dark Water. За малко са пак стартера кемка Dark Тапана. Дарката панарвика. Оха, какво си изнамерихме тук? Лавичка. И сега гледате хора диаманти. Няма диаманти. Диаманти! Сега, гледате ли Алко Джи? Да се изкопае на облакче да настрани и гледаш диаманти. Чай да пром. Дали алко ще джи? Саках ти. Два скелета, бегай. До лава. Добре. Изкопах две блокчета и видях скелет. Добре. И повече няма да копая две блокчета. Ето го. Сника грозен. Грозник е такова. Те два скелета, те ще му изпотрепат. Емералд. Сериозно ли бе? Да. Още не си намерил диаманти и вече емералди. Нещо вече ме кърти. Нещо ме кърти. И не виждам откъде ме кърти. О, разгири единия край го. Ето го. Ето го това, където ме кърти. Чай си изкопавам. О май гад, you're so О, bad. хора, след това ще спра епизода, като се връщам, защото бас сващам, че няма да се изненадам. Добре, забрал съм си изключат тъпия скайп. Какво стана бе? Извинявай за това. Какво стана бе? Спамът ми на скайпа. Какво? Спамът на скайпа. О, вода. Още. Какво става с тези скелети, бе? Тук трябва да има някъде такъв... Спаунер. Спаунерче на скелета ми. О, голд. Добре, започваме. Този майнинг. Още се връщам да обирам. Първо да осветявам. И тук е разклонение, затова... О, равин. Иха, изоставена мина. Добре, хора ще... О, аз забравих да такова майрана. Все едно, по-ще навръщане ще ги събирам айроните и глупост и по-тъпите айтеми. Ще събирам по-яките айтеми. Обещавам ви, че... Не ви обещавам, но ще се опитам да направя така, че да... Моля. Да може да спид майваме. Айде, подпалих се. Асимов. Стартър. Качеш ли се, Марио, бе? Стартър! Много ми трябваше за стартър, как е изкардарец. То получава много. Дами и господа, fucking shit! Седи и вика, дами и господа, fucking shit. Shit. Абе, аз защо не си обирам айрона? Аре, бе, стига, бе! Какво събрави? По-точно намери. Какво ти се падна? Desert Eagle хипнотич. Не, are you kidding me? Come on. Yes, това е да такова. Какво ти се падна? Dark Water пистолет. USB. Аре, бе! Бум шакалака! Kill the motherfucker! То пошторява. Спри се. Абе, Пеля! Lightning Strike за малко! То яко ли? Но... Фу ма задръсти. То скелет за... Просто трепи скелета, трепи. Мале, то скелет за мен ма задръсти. В това. Видя? Yes, абе, Lightning Strike! Кефиш ли се? No. О, не, стига, бе. Намерих такова. Спаунер на такива паяци. Стоп! Yes! А как е изкардорит? Той много се кефи, хора, много се вживява, не се очудвайте. Аз се филмирам, но какво се внимавам? Крипър. Не! Моля. Аз без теб! О, yes. Спри се, не дай да пееш, аз без теб не мога. Какво направим? Го вчериш? Какви сте зомбите тук, бе? Затвори спорт 2013 продукт.
Yes! 250 се сплаш. Хора, надявам се вие да ги разбирате, аз не ги разбирам тези скинчета. Ама и аз си играя отскоро. Може би след това с Алек ще играем един компетитив, един път аз да искам. Това ще се изнерви. Ето тук ще минем, защото не ми занимава с такива голд. Айде бе, на кое ниво сме няма айрон? Аз по айрон, даймонд. Айрон има много, колкото си поиска. Не, само си гръмнощи. Просто майката. Не, не му заразяват нещо я. Бокуци. Как ще мисля точно това, бе? Айде, бе! Хора, той много се изнервя, дами и господа, виждате толкова одява, пошторява. Хора, не му обръщайте внимание. Кажи им да не ти обръща внимание, бе, Букук. Не обръщай внимание на ретриза плюс мегапити. О, намери от тези стайчки. Какво бе? Който се прави? Абе, пя си, абе, пя. Абе, не дей да викаш, бе, това да не ти е в даскалото. Даскало, всеки вика, абе, Пя Симов и накрая се пада. Да, стара така е Пя Симов. Скефим като нормални викаме, абе, пе буми ни се пада Good Knife Scoret и Good Knife... Май не можеш какво стана, бе? Значи, абе, Пя Симов подминах му и отстрани две АК Redline. На два пъти АК Redline. Подминах, абе, Пя Симов и отстрани два пъти АК Redline и ми спадна АК. Redline? Да. Май на брат, не знаеш какво беше яко това. Това е като на един приятел Ивчо. Значи някаква простотия по средата, от единия край, от началото е АК Case Harder Soundtrack и от края е така и му се пада тази простотия. Абе, Пя Симов, спри! Не! Така, хора, свършиха ни торчовете. Какво? Не, Алекс, не дей да биш крушите. Много се жига. Какво изпусна? Абе, Пя Симов, една чертичка ми трябваше мъничка и ще го взема. Чест. О, 2 честа. А къде гледа? Yes! Два, мама! Лапис мандури. Лапис мангули, бе, искам, абе, Пя Симов, вяри, бе, тапанашко, след малко става прав USB Guardian. О, още един чест. Какво Хери става ми! тук, бе, хора? Гледайте какво става, бе, само често. Хора тук. О, второ седло, Тя няма X-ray в момента, госпожа просто ще го заличи на какво. Не е вярно, хора. Ако беги за първи път да лъжи. Yes, 50 регон. Само дет не е за първи път, но както и да е. Моля ца, бате. Аре, бате. Знаете ли какво искам? Искам. Пя Симов или ножка. Не успешавайте. О, това за път. Ало, Крис, между другото, знаеш какво вика Антонио? Ние всички целия път викаме, аме Пя Симов, това Антонио, реал спешъл айтъм. Виждате, хора, какво намерихме? 2 диаманта. И енчантната книга. Да, малко пебе, Star Trek 5. Efficiency 4, Fire Respect 2. И пак някой ми спами. Как е? Ивайл. Ивчо ли, бе? Да го адвам ли? Не, Напиши му, че снимам. написахме. Ой, продължава да спами. После ми зъва. Добре, хора, сори за това. Пак ми ще да бе. Така. Моля се, абе Пя Симов, абе Пя С. Добре, айде. Реал спешъл айтъм. Аре, сега ще викам на сръбски. От един приятел сърбин. Нос. Така, хора. Лягам на леглото, тук ще отварям. Аре, бе, сержанта, бе, езо, е. Ще натискам мишката от тука. От леглото. Чайте да си легна. А, така. Аре, бе, бат.
са? Така, добре, Star Trek Max 7... Vanguard. Красиво! Какво изпусна, бе? Знаеш как го изпусна, обаче. Но какво изпусна? Абе, Красиво! Отново! А с секира и манар, че не щеш ли? Това си май. Ох, мама! Трябва им почне изпадне сега ми на стола да пускам. Хора, не знам колко време вече стана този клип. Опа, паднах. Не съм паднала, соло се мечих да се бъде. Не говоря. За тебе аз говоря, че паднах тук в още някакви дупки. После, хора, не знам как ще се връщам. Ще се върне, няма да се върне. Ще спре поредицата. Не, няма спирам поредица. Все някак си ще се върна. Хора, обещавам ви, тази поредица ще я завърша, каквото и да ми коства. А ако ти коства убиването на мен, Няма да я завърша. това вече. Ако ти коства болестта на някаква настинка на Ивчо, Ще я свърша. слабата и се опре. Ако заспава 100 годишен сън като пепеляшка. Няма да я завърша. Въпреки, че ти обичаш много да правиш тези сънища на... Ще я кажа на Преслава. Спокойно. Да преслава ли аз съм фолк певица? Не слушам Челга, просто не знам. Да, от някъде я познавам, мисля, че от Гласа на България. Точно. Еми, що не? Да, защото хора той се опита да се яви и нищо не му се получи. Да, бе, да, точно. Типа се е много беше. Аз ще съм Гласа на България, ако съм ти какво знаеш? Да, хора, той те е много добре, като клоун без глас същия. И тук ти какво пееш? Ами аз не пея Като мома без като мома без коса. Да. И гледаш шавно. Аре бе, гледаш шавно ти бе. Ес! Никога не мога да слушам чавата, знаеш. Спри са бе! Ес бе, бате! Ес бе! О, I love this. Come on. Kenny S, Alex S, спри сака, абе, Пак изпусна нещо, хора. Не. Хора, той не е нормален. Да, аномален. Виждал ли си го аномалио, бе? Да видиш кой ще викаш, а не е нормален. Що, какво прави Тос? И Тос ли е ненормален като тебе? Западне нож, хвърля се слушалките, почва да вика как не е нормален. Аз не знам как не съм оглушал, като го гледам. Ами ти гледаш ли го? Искаш ли да ти го пусна да ще го чуеш? Не. Аре бе, ще го пусна малко. Няма го пускаш. Добре, аз ще го гледам тихичко. Не са... Някой взема си изкръщи, ще ти пръсна кофта. Не, чува се, спри се. Чули го? Не, бе, това не го направих наш. Това не е той, това е речи. Хора, едно тук ще тръгнем, чай да само да прегледам колко е. Доста е дълбоко тук. Не ми се ще много да вечерим. Хора, аз според вас ще се върна ли? Копа нагоре и оттам тръгвам към къщата. Ако... Чай ви дам какви координати са. Ало, наши Factory New е AWP Dragon Lore е 1750, а Minimal Wear е 1000. Какво е това? AWP Dragon Lore! Поемката Whole Star Trek
фактори от 2500, пък минимал уер 1000. Браво. О, емката са за 300 фактори, то 220 минимала. Oh yeah, bitch. What the fuck? Are you not to be fucking me? Съртра кака файр серпент. 5000 фактори и 1250. Тук съм бил вече. О, да, ето. Не слезнахме от такова. Не продължих. Сега ако се върнеш, ще призна. Не, няма да успея да се върна. Или ако кажеш върнах се, ще призна тогава. Посмъртно не мога да се върна. Не, кажи върнах се. Върнах се. Признам. За да best noob! Ай, хора, тръгваме нагоре. Харесва ми... Не, всъщност не ми харесва какво съм събрал. За това, че няма тръгваме нагоре. Може би... Браво, беречка! Аре, речи да машин! И да, хора, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, харесвайте клиповете и до скоро.